Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Контраофанзивата на Украйна е в ход. През последните денонощия украинците постигнаха няколко много видими постижения. Освободиха селището Андреевка, унищожиха руско ПВО Триумф в Крим и извадиха от строя една цяла руска бригада. За украинската контраофанзива, за резултатите до тук, както и за очакванията, ще говорим сега с доктор Ивайло Иванов, преподавател в Военната академия Георги Раковски. Останете с нас, започваме. Казвам добър вечер на доктор Ивайло Иванов. Добър вечер. Какво можем да кажем за украинската контраофанзива до тук, доктор Иванов? Това, което е най-важното, че напредва. Да, виждаме непрекъснатите критики, които идват, че била се развила твърде бавно, но според мен тези критики са доста неоснователни. От гледна точка на това, че очакванията тя да се случи по-бързо, според мен бяха нереалистични. Може би, идвайки от така събитията, които се случиха в края на лятото миналата година, когато украинската армия така постигна много бърз и голям пробив в Харковска област. След това, разбира се, освободи и Херсон. Да. Но тези аналогии са доста несполучливи по няколко причини. Първо, тогава нямаше на практика руска отбрана, нямаше изградени руски отбранителни линии. Сега Русия имаше почти 9 месеца да изгради три линии на защита, особено първата изключително добре подготвена, с огромни минни полета. При това гъстотата на мините, нали, според украински източници, докладваха до 4-5 мини на квадратен метър. Да. Другото нещо, разбира се, е от гледна точка на въоръжението, с което разполага Украйна. Между другото, нали, може би това е много важно да се каже също, че на практика нямаме западна армия, която да се налагало да преодолява подобни инженерни съоръжения отбранителни от времето на Корейската война. Никаква западна армия от тогава ни се налагало да води такъв тип война. И от тази гледна точка, при това, което искам да кажа, при доста тежки условия, имайки предвид няколко неща. Първо, украинската страна не разполага с достатъчно противовъздушна отбрана на фронта, както и с авиация, така че да може да прикрива своите настъпващи сили, което е проблематично за украинската страна. Тоест, едновременно трябва да разминирате тези гъсти полета, без на практика да вашите напредващи части да имат някакво въздушно покритие. Да бъдат обезпечени. Украина, да, разполага с доста системи за противовъздушна отбрана, преносими, които бяха дадени на Стингъри от главно, да кажем, от Съединените американски щати, но те са с много малък обсек. Руснаците са доста предпазливи и затова те използват тяхната авиация в така доста сериозна дълбочина, 20, 30, 40 км, където е недостъпна на практика за Украина. Второто нещо е, че Украина не разполага с достатъчно инженерна техника, за да преодолее бързо тези заграждения минно. И на трето, разбира се, ограниченията, които така ли не ги имаме, иначе ги имаме от гледна точка на достатъчен брой танкове, достатъчен брой бронетранспортьори, разбира се, достатъчен брой муниции, които всъщност да бъдат използвани в конфликта. Така че, несъмнено, това са фактори, които въздействат върху украинската страна. Но въпреки това, въпреки всички тези ограничения, както и вие споменахте, украинската страна от началото на контраофанзивата непрекъснато напредва. Ако я сравним с руските опити за офанзива, които има в Луганск по линията Сватова, Кремина и Купянск, виждаме, че там те почти не са мръднали с тези няколко месеца, така че мисля, че това е достатъчно показателно. Сега, от гледна точка на това какво можем да очакваме, нали, ключовия въпрос, който ние не знаем, от една страна, колко резерви разполага Русия. От това, което наблюдаваме като пристигащи подкрепления на фронта, по-скоро може да се съди, че Русия почти не разполага с някакви допълнителни сили в резерв. Виждаме прехвърляне на едни сили от едно място на фронта на друго. По всичко личи, че не разполага с допълнителни обучени сили. Това да, но когато си в отбрана, между другото, това, нали, другото нещо, Русия не е повишила, кой, разбира се, научи се от някои от своите грешки, които допусна, но нейните въоръжени сили не са много по-добре въоръжени, екипирани и мотивирани от това, което наблюдавахме миналата година, но когато си в такава позиция отбранителна, с такива сериозни отбранителни съоръжения, всъщност не се изисква кой знае колко, нали, войниците просто седят в окопа и стрелят. Стана дума вече, въпреки тези дефицити, тъй като
като вие доста добре обяснихте, че всъщност украинската армия извършва контраофанзива в условията на, на дефицити. Как се преодоляват те, доктор Иванов, тъй като само с мотивация едва ли е възможно? Има ли някакви стратегии, някакви тактики, които поне отчасти да могат да компенсират липсата, да речем, на въздушно обезпечаване, нещо, което наистина е, може би, най-големия дефицит на украинската армия? Това, което, нали, се наблюдава и което прави украинската страна с много малки групи, основно през нощта, които, нали, разминират, за да могат след това настъпващите части да минат през тези проходи. При това, нали, избягвайки не само въздушните удари, които руската армия, нали, нанася през това време, но и артилерията, която използва и която е така разположена и готова, нали, да поразява конкретни точки. Това, което между другото е позитивно и което се отчита от руската страна, нали, разбира се, неофициално, но така руските военни кореспонденти и оплакванията, които, нали, излизат в публичното пространство, че в контрабатерейната борба на практика Украина и Русия са изравнили силите. В Русия се появява непрекъснато информация за недостиг на контрабатерейни системи и според информация, която аз четох, съотношението е 1:5, т.е. украинците унищожават 5 руски оръдия срещу едно украинско, което е, нали, или самоходни артилерийски установки или други такъв тип системи, което е изключително добре за украинската страна, защото намалява огневия натиск, който идва от руската страна. Другото, което, разбира се, е в полза на Украина, е, че не само, разбира се, Украина изпитва така нужда от допълнителни снаряди, но и руската армия и всички тези външно-дипломатически ходове, особено последната седмица, които видяхме, нали, с тържественото приемане, да, на Ким Чен Ун, така развеждането, парадирането за връзките, нали, всички смятат, че това е именно с идеята Северна Корея да достави снаряди за Украина. Сега имаше анализи, които казват, че дори това да се случи, ще облегчи натиска върху руската армия, но няма да доведе до пролом на фронта. Освен това има доста сериозни съмнения за качеството и годността на тези севернокорейски снаряди, които евентуално биха били доставени. Те, колкото аз разбирам, са така пак от съветски образец, нали? Да, но се оказва, че аз не съм специалист, но това, което четох като анализи, че е изключително важно при тяхната производство, нали, да е много добре спазен технологичния процес, да са съхранявани много добре. Един инцидент преди няколко години, когато Северна Корея изстреля над 100 снаряда срещу един южнокорейски остров, съдейки се от тогава от информацията, всъщност 30% от тези 100 и няколко снаряда, които са изстреляни, всъщност са се взривили. Останалите не са. Така че, ако това е качеството, нали, имаме сериозни съмнения доколко тази помощ ще бъде ефективна. Друго нещо, което имаше като информация, само също да спомена, Русия успява дори да надмине така очакванията за увеличаването на производството на снаряди. Според оценките ще може да произведе около 2 милиона снаряда, но, нали, сравнението през миналата година Русия изстрелява според оценки между 10 и 11 милиона снаряда, така че виждате какъв голям дефицит се очертава пред руската армия. То общо взето и по отношение на танковете е такова положението. Сега според някои информации над 4000, дори към 4500 са вече унищожените руски танкове. По никакъв начин Русия не може да ги компенсира в близките година или две от гледна точка на производствените възможности. Абсолютно. Руският заместник ръководител на Съвета по сигурността Дмитрий Медведев непрекъснато, нали, декларира как всъщност военно-промишления комплекс работи все по-добре, изпълнява целите, но ние не виждаме на фронта да постъпва някакви видими количества нова техника. Така че, нали, спокойно можем да пропуснем тези изказвания. Добре, пак ако се върнем върху стратегията и тактиката на украинската армия, доктор Иванов, можем ли да кажем вече, че тя има ясно изразени приоритетни направления, да речем към Мелитопол или към Бердянск, тъй като поне в началото офанзивата беше някакси прекомерно мащабна, тя обхващаше твърде голяма част от фронта? Със сигурност, макар че украинската страна в крайна сметка никога не е дефинирала някаква окончателна цел на тази офанзива, освен, разбира се, крайната цел, пълно освобождаване на територията на Украина, така че ние нямаме ясно декларирана посока на удара. Очевидно, това, което се опитва да направи украинската страна, е което, нали, още от миналата година сме си говорили, всъщност да прекъсне сухоземния коридор между Крим и останалата част на Украина.
Сега дали този удар ще се движи към Бердянск, дали към Мелиотопол, ние не знаем със сигурност. Очевидно ще се решава по-скоро според мен в хода на офанзивата, т.е. там където се отвори възможност и така шансовете са по-добри, в крайна сметка на там ще се насочи. Но минимума, който имаме според мен за украинската страна, с няколко пъти вече съм имал възможност да го казвам, дори да не се достигне бреговата линия на Азовско море, да се достигне на 20-30 км от Азовско море, което ще постави под огневи контрол и на практика ще бъде така затруднено изключително много прекарването на хора, въоръжени и техника между Крим и останалата част на Украина. За това, което казвате. Другото, да, нали, което само също исках да добавя, очевидно украинската страна няма намерение да спира офанзивата, дори когато атмосферните условия се развалят. В тази посока имаше изказване на украински представители, така че можем да очакваме през зимата, макар че от една страна някои условия чисто климатични ще затруднят офанзивата, но пък от друга страна, имайки в предвид не особено добрата логистика и не особено добрата екипировка на руските въоръжени сили, това пък ще бъде в плюс за украинската страна. Това, което казвате за достигането на брега на Азовско море или съвсем близо до него, тъй като аз съм чел анализи или очаквания, че дори би могло да случи до края на тази календарна година. Така ли е наистина? Има ли такава вероятност? Разбира се, вероятност има. Винаги, нали, могат да се случат по-добри неща, отколкото се очакваме, но от реалистична гледна точка смятам, че е малко вероятно, нали, да имаме такъв голям пробив. Между другото, нещо, което е изключително важно, и ако информацията, която се появи също миналата седмица, че Съединените американски щати вече много сериозно обмислят предоставянето на тези прословути ракети с голям обсег от 300 км. При това в информацията беше или с такива ракети, или тези ракети с касетъчни бойни глави. Да, имаш нещо. Това несъмнено доста ще подпомогне офанзивата на Украина, особено в едно отношение, разбира се, Кримския мост. Кримския мост е цел номер едно и ако той по някакъв начин бъде изваден от уравнението, дори напълно разрушен или пък частично разрушен, така че прекарването на техника и хора през него да бъде изключително много затруднено, това ще подпомогне изключително много пък офанзивата на Украина и ще има изключително тежък психологически ефект върху руските войски, които се намират и на Крим, и в Херсонска област, защото всъщност тяхното снабдяване минава през Кримския мост. Доколко дори сега с сегашните налични въоръжения, които украинската армия има, доколко може да се каже, че тя е близо до това поразяване на Кримския мост, за което говорите? Припомням тук на зрителите, че унищожаването на този триумф, разположен на Крим, беше с британската ракета Storm Shadow, нещо, което и британската страна потвърди. Очевидно е все по-близо. През последните 3 седмици, 4, всъщност наблюдаваме така, или Украина демонстрира способности все по-добре да нанаси удари в дълбочина в Русия. Спомняте си онези транспортни самолети 4 или 6, които бяха унищожени в Псков. Единто 22 или повече бяха. Да. Информацията не е от тези дни, които се случи, които показват, че Украина все повече подобрява своите способности да нанася удари в дълбочина, при това, нали, прецизни удари. И от тази гледна точка, насъмнено, така да се каже, шанса Кримския мост да бъде ударен от украинската страна става все по-голям. И тук, както се казва, Украина е в по-добрата позиция, защото тя може да се опита, нали, или образно казва, руската страна 100 пъти може да успее да прихване украинските средства, които са насочени. Достатъчно е веднъж да не успее, нали, нещата ще приключат. Така че колкото повече всъщност Украина прави опити и има средствата да прави тези опити, независимо дали са безпилотни летателни апарати, морски дронове или ракети с далечен обсег, толкова повече шанс се увеличава. Както казах, достатъчно е просто веднъж руската противовъздушна отбрана да изпусне нещо и ефектът ще бъде налице. Каква точно е в момента ситуацията в Черно море? Няколко пъти вече руската страна обявява учения в морето, включително в изключителната българска икономическа зона, и в момента тя е обект на провеждането на такива учения. Това от една страна. От друга страна обаче, сред постиженията на украинците от последните дни, беше изваждането от строя на този големия военен кораб Минск. Очевидно, стратегията на Русия, особено след като излезе от зърната сделка, е непрекъсната ескалация на напрежението в Черно море, в опити да бъде по всякакъв възможен начин нарушен нормалния
морски трафик в региона, което да постави под натиск останалите черноморски страни, така че те да са склонни или по някакъв начин да подкрепят руската позиция. От тази гледна точка не смятам, че може да очакваме някаква промяна в руското поведение и съответно, говорейки пък конкретно за нашите интереси, ние трябва да, тъй като очевидно не разполагаме сами с достатъчно сили и средства, трябва да потърсим подкрепата на НАТО, която, разбира се, очевидно няма да се изрази с присъствие, морско присъствие, нали, заради, знаеме, договор от Монтрео и въобще е спирането на военни кораби. Но с въздушно-морско наблюдение, по дипломатически път, разбира се, да се окаже натиск, доколкото е възможно върху руската страна, да прекрати с тези свои абсолютно незаконни от международно правна гледна точка действия. Защото видяхме, нали, абордаж на кораб, да, нали, без никакви основания, т.е. без да има някакви резолюции на Организацията на Обединените нации, нали, правни основания, на които руската страна може да се позове, за да извършват подобни действия. Това, че руската страна обявила тази зона като зона за военноморски учения, какви точно проблеми създава? Нека и това да обясним, доктор Иванов. Свободното корабоплаване, включително и търговското, е затруднено. Абсолютно не ни позволява по никакъв начин, тъй като ние имаме права в тази наша икономическа зона да извършваме икономически дейности, включително сондаж, примерно за нефт, газ и така нататък. Всъщност това не може да се случи. Плюс, нали, нормалния морски трафик, нали, преминаването на корабите. Разбира се, повишаването на ескалацията е свързано с нанасянето на пряки икономически щети, защото, нали, удължаването, примерно, на плаването ускъпява нещата. Плюс това застрахователите вдигат цените за страховките за корабите, които влизат в Черно море, нали, очаквайки, нали, че евентуално може да има някакъв инцидент. Да. Така че това има своите и преки икономически измерения върху българската икономика. Нали, не е просто фиктивно нарушаване в някакъв смисъл на българския суверенитет. Но все пак можем ли да го разглеждаме и по този начин, като може би не директно нарушаване, но все пак някакъв опит за посегателство и срещу суверенитета? Това не е точно 12-милната зона, която е пряко, да, нали, гарантирана от българския суверенитет, но от друга страна е по-скоро демонстрация на това, че Русия разполага със средства и може, така да се каже, да си прави каквото си иска в Черно море, а пък ние не разполагаме с средства, които да я принудим тя да се съобразява с нас. И от тази гледна точка, нали, тази информация вече и се появи, България трябва да предвиди да модернизира своите въоръжени сили, в частност, разбира се, и военноморските сили, да разполагат с подобни средства, така че всъщност не само 12-милната зона, но тази изключително икономическа зона да можем да упражняваме върху нея пълен контрол. Добре, сега ще направим кратко прекъсване. Веднага след това ще се върнем в студиото, ще продължим разговора с вас и ще кажем и нещо повече, именно по отношение на модернизирането и необходимостта от модернизирането на нашата брегова артилерия. Пресечена точка продължава. Продължаваме разговор в студиото с доктор Ивайло Иванов, преподавател във Военната академия Георги Раковски. Сега вече беше анонсирано от министъра на отбраната професор Тодор Тагарев, че имаме нужда от модернизиране на бреговата артилерия. Въобще, какво можем да очакваме по този въпрос от тук нататък, доктор Иванов, и можем ли да посочим някакви срокове, тъй като очевидно е, че от днес за утре това не може да се случи? Първо, може би трябва да кажем, че и ние сме го казвали тук много пъти, че не само бреговата артилерия и нови брегови ракетни системи трябва. За съжаление, цялостната модернизация и закупуването на ново въоръжение и техника за българската армия е ужасно закъсняло. Да. И ние сме в ситуация, нали, както се казва, в шах, тъй като, за съжаление, през всичките тези години, бидейки член на НАТО, продължахме да разчитаме всъщност на съветско въоръжение и техника, което голямата си част, да не кажем, почти изцяло се поддържа от руската страна, което сега ни поставя в много тежка ситуация. Така че брегови ракетни комплекси, нови системи за противовъздушна отбрана, виждаме, че, така да кажем, една част от нещата се случват, новите радари, офертите вече са тук, скоро, нали, трябва всъщност да бъдат разгледани, да имаме публична информация. За съжаление обаче, когато говорим за придобиването на ново въоръжение и техника, сроковете са нещо относително. Първо, защото
Трябва ние много добре тук да си подготвим нещата, за да не се получават неща, които сме ги наблюдавали през годините, процеса да се забавя, да се връща. Втория проблем е, че дори тук ние нещата да ги изпипаме перфектно, в момента за тези системи има изключително голямо търсене за противовъздушна отбрана и така нататък. Производствените линии са натоварени, така че дори, както се казва, утре да направим поръчката, едва ли ще ги видим тези неща в следващите 2-3 години. А ако се забавим повече, нали, границата се отмества все повече и нищо чудно да се окажем и 2029-2030. Така че от тази гледна точка не трябва да има никакво забавяне. Проектите за модернизация трябва да се движат много бързо и българското общество трябва да си дава сметка, че дори тези 2%, за които говорим за отбрана, вече не са достатъчни. Между другото, знаем, че на срещата на върха в НАТО в Вилнюс се взе това решение, че всъщност 2% е абсолютния минимум, не е вече просто препоръчителната граница. Виждаме, държавите около нас харчат повече от 2% от брутния си вътрешен продукт. Нали, няма да дам Полша, която, нали, реши да харчи дори 4%. Така че нямаме, как да кажа, никакъв избор в това отношение и всеки, който смята, че по някаква причина процеса на превъоръжаване и модернизация на българската армия може да бъде отложен още поради някакви съображения, каквито и да са те. Всъщност, според мен, с тези свои тези нанася така поражение на нашата национална сигурност. Всъщност, отлагането на този процес, тъй като той много дълги години беше отлаган, всъщност не го ли оскъпява? Разбира се, че го скъпява, защото неща, които преди няколко години можехме да ги купиме на една цена, сега са на съвсем различна цена и, както казах, второ, сроковете за доставка са много по-дълги, тъй като има огромно търсене на тези системи и всяко отлагане оскъпява нещата, но по-големия проблем, защото не казвам, че това е малък проблем, но по-големия проблем е, че всъщност не остава незащитени и тук, нали, много хора казват: ама сега защо НАТО, ето, нали, случая тук с бойната група и инженерните съоръжения, които ще бъдат изградени, защо, какво и така нататък, но когато ти нямаш собствени способности, вариантът е всъщност тогава просто да кажеш, че нямаш никаква защита, нали, суверенитетът ти не е гарантиран по никакъв начин. От друга страна, същите тези хора непрекъснато говорят за нашия суверенитет, как той едва ли не е бил продаден и така нататък, но ако искат, нали, нашата страна да има по-стабилни позиции, включително, нали, в рамките на НАТО, това единствено минава през създаването на способности, които притежаваме. Съжаление, и в момента, включително и от народни представители от някои парламентарни групи, нали, тъй като сме военен канал, няма да навлизаме в така някакви политически или партийни детайли, но съжаление, към момента съвсем видно е, доктор Иванов, че има такива, които разглеждат въпросите за отбраната не като стратегия, а чисто ситуативно. Абсолютно, използват се обществените страхове. При това първоначално се създават обществени страхове. Нали, случая сега за разполагането на тези бойна група в района на Ямбол и Кабиле, как да кажа, хрестоматиен принцип. И пример за това как се създава с страхове, как едва ли не хората биват плашени, че там, нали, се превърне в някаква военна зона, че тя ще бъде атакувана, нали, първо превръща ли се района в цел. Ами на тази логика тогава да затворим всички български поделения, защото в един евентуален конфликт те ще бъдат цел на нашия противник. Тогава защо не ги махнем всички тях, за никой да не се притеснява, че ще бъде цел. Нали, това са несериозни изказвания и така политически опити за трупане на капитал, който обаче за сметка на целия български народ, на нашия суверенитет и на нашата сигурност. И не дай си Боже, ако се случи нещо, тези хора няма да поемат никаква отговорност за своите действия и изказвания, които са правили. Да ви кажа, общо взето, част от говоренето и по отношение на уръжейното производство в България, така може да бъде разглеждано по същия начин, по който вие разглеждате тези въпроси, с които давате примери. Нали, от една страна, някои казват, дори чрез продажби тези муниции не бива да стигат до Украина, но все пак това производство съществува, за да създава продукт, който се продава. И по тази логика можем да попитаме защо да не закрием и военно промишлението. Абсолютно, да, нали, ако сте против войната, тогава бъдете принципно против войната, нали? Да. Има, и това е легитимна позиция. Знаем, по света има много такива групи в обществата, които казват, че, нали, подобния тип производство, нали, и част от икономиката е, как да кажа, неморална. Затова обаче позицията трябва да е принципна. Няма да продаваме на никой по света. Нито в Африка, нито в Азия, нито на който и да е. Просто да закрием това производство. Тогава може да се приеме за легитимна тази позиция, но, как се казва, нали, не можем за тези да продаваме, но за други можем да продаваме. Нали, е доста
двойствена позиция, да използвам меко тази дума. Така, в първата част споменахме така мимоходом и това посещение на Ким Чен Ун, севернокорейския лидер при Путин в Русия. Нека към края на предаването сега да ви попитам в един по-широк мащаб някаква символика в него откривате ли? Така, наблюдавайки тази среща, чувайки какви са били разговорите, които са се водили в нейните рамки, чувайки, че е продължил този разговор 5 часа, това, какъв е вашия анализ върху всичко това? Ами ако погледнем това, че от както на власт е Владимир Путин, Русия не обръщала почти никакво внимание на Северна Корея, въпреки традиционните добри отношения по времето на студената война, е достатъчно показателно за изолацията на Русия. Имаме две държави, които са така Северна Корея от години, възможно най-изолираната в международен план, с множество санкции в Съвета за сигурност държава, и от друга страна Русия, която всъщност очертава, че няма с кой друг да си говори и всъщност търси подкрепа от една Северна Корея, включително и това, което коментирахме за въоръжение и техника. Нали? Този огромен руски военно-промишлен комплекс, който произвежда невероятни неща, нали, стигна да търси помощ до Северна Корея. Това показва според мен но изключително тежката ситуация за Русия от една страна. За Ким Чен Ун пък е начин да демонстрира, между другото и за руския президент, че всъщност те не са изолирани, могат да продължат подобен тип режими, дали да си оказват подкрепа. Разбира се, това е пагон от гледна точка на Организацията на Обединените нации, защото Русия е държава, която е член на Съвета за сигурност и която е участвала и е подкрепила множеството резолюции, които са наложили санкции на Северна Корея. И сега, правейки стъпки, които ще видим в последствие дали ще доведат до някакъв резултат, но поне са заявени в някакъв смисъл и в определен степен нарушаване на тези санкции, всъщност какво е една държава, която на практика абсолютно срива авторитета и санкциите, които Организацията на Обединените нации налага на подобни режими. И от тази гледна точка това не вещае добро бъдеще въобще за системата на международните отношения, защото всеки, който вече Съвета за сигурност наложи някакви санкции, може да реши, че въобще не е нужно да си прави усилията да ги спазва и да следва пътя на Северна Корея, разчитайки на това, че държави от Съвета за сигурност, очевидно, нали, Русия, Китай, както виждаме, е изключително внимателен в това отношение. Както виждате, Китай не изрази никаква позиция, никаква подкрепа по тази среща. Не видяхме някакси от китайска гледна точка изглеждаше, че все едно не се е случило. Да, доста резервирано, защото Китай също, въпреки че така поддържа добри отношения със севернокорейския режим, определено няма достатъчно голяма доверие и вяра и не би искал този режим да бъде във военно отношение технологично напреднал, така че по някакъв начин да се доближи до възможностите на Китай, да го речем така. Така че не мисля, че китайците са въодушевени от това задълбочаване на сътрудничеството с Русия. Да, на публично ниво Китай може в някакъв момент, нали, също да участва в едни подобни публични взаимоотношения между тези държави, да покаже, нали, че те формират условно някакъв блок, който да се противопостави на Запада, но не мисля, че за това ще има някакви реални резултати, тъй като и тримата лидери са няма доверие помежду си, не мисля, че могат да поддържат един наистина пълноценен съюз. Доктор Иванов, благодаря ви, че бяхте гост в студиото на Военния телевизионен канал тази вечер. Продължаваме да ви каним и за напред. Благодаря и аз. Уважаеми зрители, така приключва тази вечершното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер и хубава събота и неделя с програмата на Военния телевизионен канал.